Здравейте, уважаеми зрители. Вие гледате предаването Дискусионно студио на телевизия СКТ. Аз съм Стоян Иванов. А в студиото е Васил Данов, капитан на първи ранг от запаса Васил Данов. Здравейте, член на Атлантическия съвет. Да, така. Да. И така. Ами, с вас първо да започнем с най-актуалната днешна тема, която пак е свързана с войната в Украина, ама е с български адрес. Български, край Тюленово. Да. Изплува, беше изхвърлен по-точно на брега. Не всички говориха дрон. За това вече. Да. Всички се изпоприказваха, така че аз предлагам да не задълбаваме много. И аз предлагам. Но все пак накратичко, колегите ще покажат и кадри. Видяхме го този дрон. Това лично на мен не ми изглежда на някакъв професионално направен... Да, ето. Кадри, а не? Да. Професионално направено от някои от големите производители на военни дронове. Това е нещо друго. Какво е? Прилича на нещо, което му казват, нали, на руски самоделка, и у нас се използва тази дума. Вероятно, някакви младежи или военнослужащи с подръчни материали са се опитали да направят този дрон и да го засилят, вероятно, към позиции на руснаците в Крим. Оттам той е паднал във водата и вълните са го докарали, теченията и поривите на северо-източния вятър са го докарали до нашите брегове. Заплахи няма, той е малък, не може да бъде уловен от всички радари от военно-въздушните сили на флота, защото от сутринта всички питаха, ама не са ли го засекли? Еми няма да го засекат, това не е вертолет, не е самолет, не е кораб, не е катер, това е дребен предмет. Сега, доколкото виждам, на него имаше прикрепен боеприпас, так доколкото виждам и доколкото си спомням от моя войник лък, това е мина, снаряд на минохвъргачка, 82 мм, ако не сложи, нещо такова. Така. По големината, доколкото съдя. Така е. Айде, че да. Ще го хванат средарите. В момента, когато говорим, че той е обезвреден. Обезвреден е. Да. Със сигурност. И те са го изследвали и ще кажат вече, но ние сме доста далеч. Взривни какво на самия бряг. Преценика, че заради мината, която все пак е била и доста време в водата, при преместването може да избухне. Разбира се. Няма що да го местят. Но най-вероятно е украински, наистина. Да, най-вероятно. Сега, ние с вас следим събитията и знаем, че и руснаците правят, вече се мъчат да правят всякакви такива цехчета, някакви такива неща за производство на подобни дронове, но в Украина това явно е доста развито. Повече така. Мисля, че имаше една снимка с ударите с дронове по руски позиции. Те значително нарастват ежедневно, ежеседмично, така че украинците залагат като страна, която трябва да наваксва изоставане в сили и средства, така че на тези дрони се залага и те първо ще се залага. Бих искал да напомня за това, че украинците направиха един пробив, нещо успешно, което беше оценено онзи ден от Военния комитет на НАТО, че те пишат нова история или нова теория и практика на войната. Това са морските дронове. А, и оттам да подходим вече за битката за Черно море. Да. Ще си поговоря за битката за Черно море, разбира се и за украинското настъпление, което периодично, нали, забуксува, но после продължават да настъпват в различни участъци на фронта. Но първо, Черно море. И във връзка с дроновете. Да. Вие знаете, ние сме говорили неведнъж за това, че Украина загуби почти целия си 86% от военния си флот. Тя няма надводни кораби, с които да противостои на руските сили. И тя премина към най-разумното нещо, да обстрелва с брегова артилерия, брегови ракетни средства или всичко друго от брега и с скромните си все още военно-въздушни сили, в които също няма предимство. А е ясно, че без въздушно превъзходство и по море, и по суша, трудно се настъпва. Настъпва се бавно, с много жертви и винаги трябва да се има предвид възможността от въздушни удари. Тоест, битката около Кримския полуостров за Черно море предстои. Но така или иначе, с тези скромни средства и главно с морските дронове, миналата седмица удариха в Севастопол два кораба, една подводница и главно сухия док на Севастопол, където трудно вече скоро май няма да бъдат качвани на ремонт руски бойни кораби. Според официални данни, около 17% от руския военен флот е понесъл загуби, което е принудило част от големите им надводни кораби да се пребазират в Азовско море, пристанищата на Азовско море. Което ми напомня един стар виц от времето на Брежнев. Тоест, Черноморския флот на Русия се превръща в Азовски.
което напомня за този виц, вие сигурно си го, ще, също ще си го спомните, за Большой театър, когато отива на турне зад граница. Не, по времето на Брежнев. Малий театър, да. Когато се върне, той вече се нарича Малий театър. А когато Малий театър отиде зад граница, като се върне, се нарича Театър одного актьора. Да. Така че натам вървят нещата, но вървят бавно. Сега да кажем, безпочвен оптимизъм да разнасяме тук е безсмислено. Бавен е темпа на настъпление. НАТОвските генерали, адмирали похвалиха украинската смелост, похвалиха украинската изобретателност. Разбира се, дават се много жертви, настъплението е бавно, защото разминирането и денем, и нощем си има своите неудобства. Денем е по-видно и се нанасят огневи удари по разминиращите сили, това са сапьорите. Нощем трябва да се светне поне малко, а има по-голяма опасност мините да бъдат взривени и да убият самите сапьори. Докато не прекъснат сухопътната връзка, логистична връзка на жп линиите и шосетата, които минават в тази останала полоса, която ту се свива, ту се разширява, но това е между, нали, Мелитопол, Мариупол, нали, на брега, точно там да пресекат и вече ще се разделят двете групировки на руските войски. На северна, която сега там се водят боеве около Бахмут, и украинските войски се опитват да концентрират около себе си, да активират повече руски сили, за да не се насочат към централния район. Ще разделят тези евентуално украински войски северната от южната част, тя ще отстане не снабдена или зле снабдена, и тогава вече цялата сухопътна групировка на Украина ще надвисне, ще натисне от север Кримския полуостров. Колегите, ако те показват в момента кадри, ама показват кадри на конкретните места на бойни действия, ако по-голяма кадра с по-голяма карта, която да. Вие изпратихте, ако успеят да я покажат с където има ударите с дронове, да я видят. Може да се види всъщност, че пътищата за снабдяване всъщност на цялата тази южна групировка, да. Включително тази, която е в Крим, да. Са само два. Един е през Кримския мост. Или Керченския мост, както говориш по украинците. Ето е картата, да. Да. А другият минава наистина малко северно от бреговете на Азовско море. Да. Само че там има едно но в цялата тази история. Виждаме, че настъпват украинците, само че настъплението пробият тук, пробият там и след известно време настъплението не че напълно спира, но много силно забавя темповете. Нормално. С какво? Ами не е много нормално, защото не се очакваше, като им предоставят танкове и така нататък, да извършат пробив. До морето са на някои места по-малко от 100 км. Така е. А те не могат да ги минат. Минаха 10, минаха 20 и спряха. За сега не могат, но вижте, ние сега... Айде за вас да не говоря. И аз очаквах да ги изгазят, деца вика, като луда крава и до две седмици да веем байраци. Не става така. Аз не очаквах в интерес на истината, защото бях видял как са окупали. Да. Имаше еуфория, обаче първо има страхотни мини полета, второ има дълбоки за тях противотанкови ролове. Тези хора, които са останали от руските групировки, те вече се бият за живота си. Миналата година, когато те настъпваха, на украинците им беше по-лесно, защото те в съотношение 3 към 1, 1 към 3, можеха спокойно да се отбраняват и да нанасят сериозни загуби на настъпващия противник. Сега те са в неудобното положение да настъпват. Те трябва да бъдат поне 3 пъти повече от руснаците, а не са. Трябва да имат поне 3 пъти повече огневи, средства, авиации и всичко друго, а ги нямат. Особено въздушни. Особено в ВВС, те никога не са имали превъзходство. Тоест, те така ще да карат, както се вика, пасейки, бавно, по-малко, къща земя, защото вие говорили сме на квадратен метър, когато има по 5 до 6 мини, това е огромно. Концентрация и... Това е на отделни места, само е на отделни, те не могат всички. Да. Но тези мини полета, широки полоси, по които могат да минат танкови БТР-и, а не по възвишение и горите, където ще закъса, там като има един дълбок ров противотанков и отпред има минно поле, това става бавно, разбира се. Това обаче не създава ли други рискове? Защото, руснаците дават много жертви, само че и украинците дават много жертви. Разбира се, че една от двете страни си признава истинските жертви. Разбира се, очевидно. Разбира се. В същото време това дава възможност на Русия, на руската армия, след като е загубила някакви позиции, да укрепи следващите. Абсолютно. Тоест тя да привлече нови сили, да привлече нова техника, да изкопаят нови окова, да сложат нови мини. Имат време да копаят, да сложат мини. Така е. Освен това да произведе още снаряди, още мини. Освен това, ето сега посещението на корейския
на Ким. Ким, да. Династията Ким, да. Поредния Ким. Кой каквото и да говори, очевидно, че ще става дума за доставка на големи количества, да, в севернокорейско оръжие. Да. Да, то може да е морално устаряло. На ниво примерно 60-те години, 70-те години от миналия век. Но това са оръдия, това снарядът, са мини, това са снаряди. Снарядът 152 мм при всеки строй, във всяка държава е 152 мм. Да. Голям снаряд с мощен заряд, който убива хора. По-неточно ще бъде, по-близко, нали, ще устрява, да, да, на 20 км, примерно не на 30, както натовския стандарт, но... ще нанася поражение. Тежки, да. Вие знаете, може би, и се говори, че има разговори и... режима на Путин очаква и пушечно месо от Корея. Говори се усърдно сред експертите, че 100-200 хиляди за сега неофициално се говорят другарите корейци да доставят на руската страна. Това ще бъде интересно. И, нали, знаете пословицата, че най-евтиното месо в Русия винаги е било пушечно. За това става дума. Отделно руското командване се хвали, че в последните месеци е набрало още около 300 хиляди наемни войници по договор от Измелое, нали, градовете, където, с изключение на Москва и Петербург, където бедни хора са се наели с риск за живота си срещу заплащане да воюват. Ами те, поне на обещания, им обещават 1 милион рубли първоначално. Да, да. Сега 1 милион рубли в момента е малко над 10 хиляди долара, не кой знае колко, но за техния стандарт, за бедните части, да, на Русия... За тях е страшно много. За тях е изключително много. Те, разбира се, ще бъдат необучени, скоро няма да бъдат обучени, но така или иначе дава някакви надежди на режима да отлага неминуемия си крах. Още повече надеждите за скорошна зима, за мокра есен и така нататък, а до година вече яка милата, как беше... All the camel driver. Да. И така, аз само да кажа още нещо. Я камиларе, да. Този хумористичен превод, да. Да. Шофьор на камилата. Така, за сега не може никой да каже, една война никога не може да предсказа нейния финал, кога и как ще стане, но онзи ден, както казахме вече, военният комитет на НАТО даде, това е генералният щаб на НАТО, даде потвърждение. Генералите и адмиралите от НАТО казаха, че колкото снаряди трябва да бъдат произведени, ще бъдат доставени, тъй като ежегодно, всяко денонощие, украинските войски изстрелват около 10 000 снаряда. И то главно калибър 155 мм. Така. Аз няколко пъти го задавам този въпрос, но хайде пак да го задам. Да. Защо у мене, като човек, който не е военен специалист, но все пак следи събитията, а има и понятие горе-долу от икономическите нива в различните страни, защо у мене остана впечатлението, че и Съединените щати, но и Запада като цяло, до неотдавна много внимателно дозираха порциите въоръжение, които предоставят на Украина. И ако хайде да кажем, че въпрос с самолетите беше въпрос на голяма политика, баланс, да, на силите, геополитика и така нататък, въпросът с оръжие, които им доставяха и необходимите, също тези оръжия, за които говорите, но и други, необходимите боеприпаси за тях, за мен е много странен. Отначало оправданието беше, ми ние нямаме такива запаси. Да. Съгласен съм, никой не се е готвил за такава война. Да, така е. Само че от тогава мина година и форсираха производството и нашите заводи, и всички други в Западна Европа. Колкото и да се деиндустриализираха от гледаща на такава индустрия, да, Штатите и Западна Европа, да, не могат да ме убедят, че не могат да произведат заедно всичките повече снаряди, отколкото Русия. Просто няма как да ме убедят. Така е. Самите украинци, украинско командване, политически лидери на различни нива твърдят, че са очаквали повече, искали са повече. Но тази прецизирана малко яваш политика на Запада, която винаги била такава, вероятно искаше да с на част по лъжичка, с по-скромни средства, въпреки тази мощна коалиция Рамштайн, която се създадоха Съединените щати, все пак самите страни, ту Франция, ту Германия, всеки се назландисваше. Викаше, да, ще дадем, но еди кой си да разреши. Тоест това бавно тръмово съгласуване. Това пак опити да се
пестят, а и боязан, че може да се ескалира до там конфликта, че украинците ще почнат да бомбардират цели в дълбоко в руската територия, че ще предизвикат Русия на ядрена. Цялата тая предпазливост да не би нещо да стане. Хайде да го задам директно струва... въпроса. Не да. Таяха ли надежди, включително и в Белия дом, да. Защото там има май две групировки да. В Белия дом сред обкръжението на Байден. Отделно в Конгреса си има. Конгреса са ясни. Те са ясни там, да. Не таяха ли надежди, че все пак могат да склонят Путин към преговори, да приключат войната без да разрушават нали, Русия като да. В този и вид, защото да си го прелъскаят някакси, той да поотстъпи. Възможно е. Но оказа се, че войната разрушава все пак не Русия, а разрушава Украина предимно. И да, тези политически тънки сметки струваха и струват десетки хиляди жертви, стотици всъщност на украинския народ. Тоест тази тънка политика, тя е като преди Втората световна война на Франция и на Британия, тя е така килифарско усукване, но така или иначе вече, поне така на мен ми се струва. Да се споразумеем с Германия, с Хитлер, малко като му отстъпим, да, той ще се и да, така. Надяваха се на Пригожин, на нещо друго, на турското посредничество, на китайците, на... Явно, че режима на Путин не може. Той е притиснат до стената. Няма как изведнъж сега да кажат, не, ние сгрешихме. Дадохме там колко са 250-300 хиляди жертви, ранени 400 хиляди, половин милион жертви сме. Сбъркахме, айде да се върнем на масата. Това ще бъде смъртоносно. Явно вътре в самата Русия, сред генералитета, политически лидери ще скочат всички дружно срещу Путин. Той няма полезен ход. Той единствен има ход е да прави каквото може, да разтегля войната, да унищожават главно цивилни жертви и инфраструктура на Украина, докато се сипят и евентуално да я оставят без ресурси, за да може тя да просто да бъде умалмощена. Така. Аз иска да се поговорим малко с вас и за драмите около българските спецслужби или общо взето войната, шпионите, българските спецслужби. Няма много време, само 3 минути. Имаме ли време? Е. Няма. Но поне да нахвърляме в най-общи черти по ваши впечатления. И вие контактувате с много ваши колеги, бивши, настоящи да. Военни и така нататък. До каква степен са пробити българските спецслужби? До значително. Да кажем, по този повод тук четох и докато се готвих за нашата среща, попрочетох нещо в стари файлове. ДАНС се доказа вече за 15 години, от 2008 до днес, 15 години, че експеримента на Сергей Станишев с изваждането на контрразузнаването от МВР и формирането като отделна държавна агенция, към която бяха прикачени военното контрразузнаване и финансовото, е неуспешен. Този експеримент е неуспешен, той тотално се провали и това най-лесно може да се изрази с една сентенция, която четох неотдавна, съвсем наскоро в социалните мрежи, че българските тайни служби всъщност са най-явните руски служби на планетата. Руските тайни служби са по-тайни. Така. Така. Може би не е точно така, но... Приблизително да. Е така. Сега, вие спомнете си скандалите във военното разузнаване. Спомнете си скандалите в Националната разузнавателна служба, тя сега се казва Държавна агенция разузнаване. Там имаше един началник генерал Кирчо Киров, когато го осъдиха 5 години и го осъдиха на 10 години, струва ми се, затвор за кражба на 10 милиона лева. Проспиването от ДАНС на КТБ, провала на КТБ, където загубихме ние, данъкоплатците, държавата, 4 до 4,5 милиарда. Тоест, Алексей Петров, какво да говорим? Юначеството на Алексей Петров в ДАНС още Васил се помнят. Бошков е теглил кеш, да. Милиони да. Левове в кеш. И то не един път, а много пъти. Той говори за 60-70 милиона да. Лева изтегляне, може би 20 пъти. Т.е. по 2-3 милиона в кеш. Когато 10 хиляди да вземеш, даже 20 хиляди, мисля, че е тавана. Това е финансово престъпление. Как не ама чакайте, отива в финансовото разузнаване, къде са били? Това казвам и аз. Вижте Алексей Петров, той оглави ДАНС при началник Петко Серто, който го беше препоръчал и назначил, и той от името на Петко Серто командваше ДАНС сумати време, без да е завършил нито разузнаване, нито контрразузнаване, нито бизнес, нито менеджмент. Един сержант от милиционерско училище командваше ДАНС месеци. Парламентарна комисия се занима с ДАНС и препоръча на правителството. Извадени бяха серия. Там всички депутати, и червени, и сини, и други, се подписаха в тая комисия, че въпиющи нарушения има на националната сигурност от самата ДАНС и от тогава до сега нищо не се е случило.
Но то това беше 2008 или 2009 или кога беше? 2009-та струва ми се, вече не помня. Искам да кажа, че за 15 години ДАНС се провали. Има сериозни трески за дялане във военното разузнаване. Провалите във военното разузнаване, изтичането на информация, съществуването на цели кланове. Спомням си, вие помните, имаше един легендарен българо-съветски генерал Зиколов, генерал Зиколов, основателя на военното разузнаване на Румно, чийто син, полковник Петър Зиколов, беше военно аташе на България в Румъния. Този човек се пенсионира и, бидейки вече, владейки езика, имайки приятели в Румъния, остава да върти бизнес с Румъния. Румънското контразузнаване го арестува, осъден е като шпионин срещу румънските национални интереси и в момента е в румънски затвор, доколко си спомням, 9 или 10 години. Не го осъдиха на повече, защото той се опитал да докаже, че е шпионирал Румъния в интерес на украинското разузнаване, но след това се оказа, че украинското разузнаване не се е интересувало от Румъния. Приятелска страна, която те не разузнават. Явно той е работил за ГРУ. Всички разузнават всички, ама да, разбрах. Вижте сега. Украина на от разузнаване до разузнаване има, да. Има разлика. Дори да, едно е да се официални данни да се... Друго е човек с заплата да получава и така. Да вербова агенти, да си залагат живота и така нататък. Тоест, трите ни служби са сериозни, са сериозни недъзи. И аз мисля, че идеята, която издигна генерал Атанас Атанасов от ДСБ вчера или онзи ден, никак не е за пренебрегване. ДАНС да бъде разформирована, контраразузнаването да се върне там, където му е мястото в МВР, за да взаимодейства с другите полицейски служби и с ръководството на МВР и да има контрол. Защото сега всеки може да каже, ние сме държавна агенция към премиера. Но премиера е най-заетият човек в държавата. Той е най-натоварен. Представете си, който и да е премиер, не този, който и да е, как той ще наблюдава контраразузнаването. Та е невъзможно. В министерството е друго. То си има ресорни замминистри, то си има инспекторат, има структури. Но, има едно огромно но. Връщането на контраразузнаването сега в този му вид, в това МВР, което в този вид е убийствено. Защо? Защото МВР не е реформирано. Там никога не е започвала реформа. Капитан Преверанг Васил Данов от Атлантическия съвет беше мой гост. Ние специално на темата за българските спецслужби и въобще и МВР и така нататък ще трябва с вас, може би и с други да направим. Не точно отделно. С мен, аз не съм работил там, но казвам и с мен, защото експертите, които са работили там, са дали някакво подпис, че са сложили. Тема за отделно да предаване, но благодаря ви, че приключихте с това, че тук Атанасов хубаво ги дава тези светли идеи. И вероятно е прав, само че това точно в момента, ако тръгна да го правя, според мен ще стане още по-голяма беля. В момента не може да се направи, защото има други дертове, но както се казва, 15 години минаха да кажат, няма сега да пипаме службите, защото сме заети. Ще дойде друго време, това време никога не идва. А в същото време по-очевете, че някой искал да ги овладее и да им смени началниците, може би имат основания, защото от този запис го чухме. Да. Обаче от друга страна, поправете ме, ако греша, ама Радев не ги ли смени всичките и то злоупотребявайки с властта си, защото те нарочно бяха направени така, да се предлагат от правителството, но да се назначават с указ от президента. Да имат двоен контрол все пак, да няма. Да, но при служебни правителства президента е всичко. Той сам си... Помните ли един другар, който сега е посланик, бидейки министър-председател, се беше предложил, самопредложил от името на Министерския съвет за посланик на президента. Така. Сам си беше подписал представлението и президента му го утвърди и той сега е посланик, все още действащ. Така. Помня го. Нали? Това е същото. Естествено, че тези хора сега са хора назначени от служебните правителства на президента Радев и те ще работят и помагат на президента Радев, а не на това правителство, което за тях е чуждо тяло. Да, дори враждебно чуждо тяло. Да, което сега ни да ги свърли. Благодаря ви.